Стане работата. Имам нещо специално за теб. Заповядай. Казах ти, брат, месото трябва да е озряло. Ей, това си е от наш човек. Така е, брат, ние сме си ферма вече. Шефе, караме месото. Идвам да приема месото. Ела да видиш какво сме ти докарали. Супер е, ще го озреем.